Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 47-я псалм. Ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с тържествен глас, защото Всевишния Господ е страшен, велик цар е над цялата земя, покори племена под нас и народи под краката ни, избра за нас наследството ни превъзходната земя на Яков, когато възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ с тръбен глас. Пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с разбиране, Бог царува над народите, Бог седи на святия си престол. Началниците на племената се събраха, за да станат народ на Бога Авраамов, защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Ще чуем и откъс от второто послание на Павел към Тимотей, първата глава от 3 до 7 стих. Благодаря на Бога, на когото още от прародителите си служа с чиста съвест, като непрестанно те споменавам в молитвите си. И като си спомням сълзите ти, купнея нощем и денем да те видя, за да се изпълня с радост, понеже си припомням за твоята нелицемерна вяра, която първо се намираше у баба ти Луида и у майка ти Евникия, а както съм уверен и от теб. По тази причина ти напомням да разпалваш дарбата от Бога, която имаш чрез полагането на моите ръце, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, вторник, 9 март. Един топъл летен ден майка ми хвана мен и брат ми за ръка и ни заведе в чистата стая. В Унгария до миналия век такава стая имало най-вече в селските къщи. Тя се е смятала за най-чистото място в дома и се е пазила само за специални поводи и посрещане на гости. В онзи ден заедно коленичихме и започнахме да се молим в хладната и приятна стая. Първо чухме молитвата на мама. Тя се молеше за болния ни баща и споделяше на Бога своите чувства относно всичко, което се случва в живота ни, като изказваше благодарност. Тогава с брат ми казахме своите молитви. В чистата стая имаше следи от нашата вяра. Толкова много се молехме там, че на килима се виждаха в глъбнатини от коленете ни. Тези моменти извикват от мен чувства на утеха, мир и спокойствие. Силната и действена вяра на моята майка остави ярка следа в мен и помогна да изградя взаимоотношения на любов и доверие с Бога. Днешният прочит, апостол Павел, припомни на Тимотей искрената вяра на неговата баба и майка. Тимотей следваше примера на своето семейство. Колко прекрасно е да сме хора на вярата и да изразяваме въпросите и съмненията си с благодарност в молитва. Боже, благодарим Ти, че слушаш всички мисли, желания и радости на нашите сърца. Амин. А мисълта за деня е: какви следи на вярата оставям след себе си? Нека да се помоля. Господи Боже наш, ние знаем, че не живеем за себе си и не умираме за себе си, но ние сме свързани с нашите брати и сестри, с нашите ближни, членовете на нашите семейства, с нашите колеги и с много други хора. Затова ни помогни да осъзнаем, че примерът на нашия живот, примерът на нашите думи и дела е изключително силен и въздействащ. Помогни ни този пример да бъде положителен, да има едно добро въздействие в живота на хората, с които се срещаме. Нека да живеем и да действаме като свидетели на Твоето Евангелие. Нека Твоята любов бъде отразявана чрез нас във всичко, което говорим и вършим. Помогни ни през този ден да не пропускаме възможностите, които Ти ни даваш, да споделяме вярата си и да свидетелстваме за Теб. Оставяме се в Твоите ръце и Те молим Ти да ни закрилиш и да бъдеш с нас. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.